Сега ще ви покажем съвсем маничко от приказната бъркотия, за да разберете, че страшно си струва заедно с децата си да гледате приказната бъркотия на театралния състав на Общинския младежки дом, който води Ники Недеков. Аплодисменти за приказната бъркотия! Ако не беше онзи пролетен ден, в който се появи тайната книга. Марти нямаше търпение да разлисти книгата и да види какво пише в нея. Изтича бързо и влезе в стаята си. Но тъкмо когато посегна да разлисти страниците, се чу гласът на майка му. Време е за вечеря. Стаята беше тъмна. Бурята започваше навън. Дъждът биеше силно в стъклата на прозорците. Тогава в тъмнината се появиха създания, заключени в книгата. Станало страшно. Марти се върна в стаята и видя приказните герои. Той разбра какво искат те. Да прочете техните приказки, такива каквито наистина бяха. Той седна и разлисти книгата. Първата приказка се казва Пепеляшка. Всички знаем историята, но хайде ще прочета. Имало едно време едно момиченце, което било много добро и красиво, за зла участ. Неговата майка починала и баща му се оженил втори път. Мащетата на това момиченце била много строга и зла. Много зла наистина. Тя карала момиченцето да чисти и върши цялата домакинска работа. Затова вече всички бяха забравили истинското име и я наричаха Пепеляшка. А името на злата мащеха било Елизабет. Тя била голяма почитателка на футбола и затова красила трите си дъщери на любимия си футболист. Трите момичета се казвали съответно Джан, Луиджи и Буфон. Това не са типични женски имена, но Елизабет толкова обичаше италианския вратар, че нямаше никакво намерение да се съобразява с мнението на другите. Джан, Луиджи и Буфон по цял ден играеха в футбол. Царството, където живеели Пепеляшка, Елизабет и трите дъщери, имало един принц. Той бил толкова самотен и унил, че по цял ден се чудел как да се развеселил. Въпреки, че бил много красив, умен и отличник по математика. 100 плюс 100, 200, 200 плюс 200, 400, 400 плюс 400, 800. Въпреки всичките му качества, той още не бил женен. Един ден принцът решил да изпрати покани до всички свободни
свободни дами в царството и да ги покани на бал. Там той щял да избере жена. Естествено и Елизабет получила покана. Ау! Покана за бал! На него принцът си избере жена? Ма питата! Първо привет! Отидете статите и си изберете най-красивите баби и геби! Принцът си избере жена! Първо! Отидете на бал! Забравих да ти попитам, може ли аз да дойда на балът? Ама разбира се! Както трябва да те хвана! Но първо, искам да избираш жените! Пак да ги изсъмваш! И пак да ги изниш! След това, искам да наловиш пазара и да я скочиш за вечеря! Разбрах! Няма да идвам! Пепеляшка остана сама и започна да плаче. Тогава се появи нежната фея. Къде е феята? Коя си ти? Фея, оризните за неща. Ами, не трябва ли да отидеш при Пепеляшка? О, дай да я видим тази река. Здравей! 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 Коя си ти? Не коя си питам. Идеално ли си съм? Що? Моята фея Оризница! Да, не се радвай толкова. Не подарявам шоколади. Не прекръщам хора. И не се усмихвам. Време е за бала. Ама аз имам толкова много да честя! Виждаш ли тази лошна препоръчка? Абракадабра и хоп. Всичко е готово. Хайде готово. Ама аз нямам лодка! Само се окапваш. За какво има стара кляса? За мене? Да, бе. Честно. Чакай! Да, добре. Няма как. Остана с кристалните пантофи. Ти луд ли се да дава обично стъклената топ? Ето ти един топ и 4 литра. Къде са ти, бе? Ти са там! О, добре. Нищо! Това време в двореца пристигнали Елизабет и трите й дъщери. Много се радваш да се видя. За сестрински принц! Аз съм принцес Дърша жена. Можете да ожени за мен? Скут, аз не съм! Защо гледате музиката? Защо